Scusatemi. Очакваме да видим и неговия съперник. И това е представителя от клуб ИПОН Благоевград, Симеон Баталов. Крапники ММА и това е един от най-обещаващите бойци на Благоевград. Среща в категория 65 кг между Християн Тошков и Симеон Баталов. Начало на първи рунд очакваме. Прибран, ръцете пред тебе. Удари, удари, удари. Удари и внимай, подзи ръцете вътре. Удари, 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 ще ви дигна. Подзи ръцете вътре. Внимай се пъркът пози. Не му давай да става! Не му давай да става! Не му давай да става! Работи, не му давай да става! Контролирай краката, не му давай да става! Работи, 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 не му давай да става! Давай, давай, давай! Супер си, Крис, внимай! Пъркът се става! Добре, браво, момче! Супер си! Добре! Макс, дай! Добре, добре, ти ми браво! Внимавай, не се хвърляй! Се хвърляй! Не се хвърляй! Добре, бати игра, бати игра! Добре! Внимавай, ще влезе! Чакай, но сама не пиеш долу пак! Ай, кандай! Добре, браво, браво, момче! Не бързай, не бързай, единичен. Един, два излияш. Финтирай, финтирай, постоянно финтирай, да не знам с къде ще удариш. Финтирай, финтирай, финтирай. Финтирай, постоянно, адата, адата. Натискай, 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 натискай. Натискай, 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 горе се. Добре!
kraj na prvi rok. Zvora te psao. Čekaj, buj. Pajte. Na Kris. Върни лапа и хвани ръката, където е удих. Петър, тя ми пути глад, точно! Добре, минай гарда! Адка, добре! Дръж! Хубаво, прекрати с газа! Свали газа долу! Свали газа долу, да не мога да съм бро! Пази, ай, кара ръката там! Свали газа долу! Пази, ай сега! Ай сега, работи, имаш ръка! Имаш тая ръка! Имаш ръка! Моя си удриш! Дишай, мой, дишай! Един балър, работи! Ай, да! Работи, Крис. Работи, Крис. Работи един долу. Стоп. Диш. Крис, финтираш, не бързай, финтираш. Ляв, десен. Финтираш, не бързай. Горе. Добре, Крис. Не бързай. Лява ръка да играе. Лява ръка го разиграе. Засичай, като пари ми засичай, ляв десен. Ляв десен! Не бързай! На него в шут ляв десен веднага! Добре! Не бързай! Дишай, Крис, дишай! Горе ръцата, горе! Ляв десен! Айде, момче, стегни се, можеш! Ляв десен на шута няма на къде ти мърда! Лявата ръка да го засича, лявата! Добре! Шутове! Добре! Добре, Крис, добре! Фронт кик главата! Главата! Не бързай с тия шутове, ляв! Засичай сега! Като ти рипне ляв десен! Дишай, Крис! Той като ти рипне! Дишай! Той като ти рипне! Мърдай постоянно! А сега! Като ритне веднага! Добре! Добре, това е! Добре! С тази среща. Айде, Крис, може да чете. Внимавай. Добре, и това ти е игра. Това е. Добре, Крис, влази краката. Дай се чисти сега. Той като ритне ляв десен. Добре. Добре. Не бързай. Не му дай да става. Не му дай да става. Това ти е игра. Това е игра. Дигай. Можеш, момче. Крис, на него шут ляв десен. И пази краката. И двамата състезатели, които виждате на ринга, са на по 15 години. Браво. Набирай! Стави към него!
mi na ostrim, mi najgarda. Sad, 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 glasivo. Najgarda, stavaj! Наистина много атрактивна беше и динамична тази борба.